Толкова често мислим за другите. А кога беше последният път, когато направи нещо истински важно за себе си? Това не е просто почивка. Това е програма, създадена от професионалисти, която води до реални резултати в здравето при стотици хора. Методиката ни стъпва върху 4 основни стълба. Персонализирано хранене, без глутен, без захар, без изкуствени съставки, съобразено с нуждите на твоето тяло, движение и грижа, йога, планински разходки и още медитация и баланс на ума, дихателни и релаксиращи практики за вътрешен баланс, подкрепа от специалисти, нутриционисти, терапевти и диетолози до теб във всяка стъпка. Ако усещаш, че имаш нужда от грижа, баланс и ново начало, здравословните ни програми са за теб. Очакваме ви това лято в Банско от 20 юни до 7 септември. Научи повече на Retreats Vidharama BG.